фирмата, отдавна в еврозоната е тя. Фирмата, напред сме много и вчера и сега. Бизнеса, държиме яко и просто е и така. Вноса и износа, боса е много яко наточен, с банките е напред и много точен. Дава дори 13-та заплата. Кой? Фирмата. О, джаджа, супер сме си, да ви кажа. О, джаджа, и сега ще се размажа. О, джаджа, супер сме си, да ви кажа. О, джаджа, и сега ще се размажа. Фирмата, преми дават хич, не жалят кеш. Фирмата, и всеки месец гледам заплата с кеф. Вдигната, преми дават хич, не жалят кеш. Фирмата, и всеки месец гледам заплата с кеф. Вдигната, боса е много яко наточен, с банките е напред и много точен. Дава дори 13-та заплата. Кой? Фирмата. О, джаджа, супер сме си, да ви кажа. О, джаджа, и сега ще се размажа. О, джаджа, супер сме си, да ви кажа. Така е. О, джаджа, и сега ще се размажа. Хайде! Супер сме си, да ви кажа. Така е. О, джаджа, и сега ще се размажа. О, джаджа, супер сме си, да ви кажа. Така е. О, джаджа, и сега ще се размажа. Фирмата.